Здравейте. Това е Траян Борисов и... Та ние се върнахме, за да отговорим на вашите въпроси. Събрах се първите 5 въпроса. 5 или 6, не знаем колко са. Но сега ще проверим. Значи, започваме с първите ни въпроси. Започваме естествено с данните. Нас и Лира питат Трънчо. Какво ме пита нас? Как е да чудовете като зал? Ами, значи, не знам как е да ми го натикат нас, но мисля, че ти знаеш най-добре. Да, тебе трябва да попитаме относно този въпрос. Добър, стъпи на ум. Следващия въпрос. Нека да проверим следващия ни въпрос. Въпросът е от Деница Макуин към Теди. Колко лапаш, Теди? Можеш да ни отговориш на този въпрос? Интересен и забавен. Ами, Дени, виж сега. Аз хубаво лапам, ама питаш на колко, нали? Мисля, че отговоря, лапам много по-малко от тебе. Да, това беше един много стабилен груп отговор. Да продължим нататък с... Втория въпрос от Димитър Маккуин. Той всъщност е към двама ни. Любимите ни позички. Любимите ни позички. Давай първо ти. Любимите ни позички, Дени, са тези позички, в които те създадохме. Те бяха много. Не мога да сетя. Спомням се, че имаше нещо доги в цялата тази работа, в което участвахме двамата с Рафаело и беше доста приятно. И все пак аз да кажа моята позиция относно този въпрос. Господин Борисов и аз, любимата ни поза е ето е това. Cheers! Здраве на всички. И така да отидем до най-така тясно свързания с този въпрос. Значи той ни беше изпратен от Галин Илиев, който не е приятел с никнейм Оскар Гошофинта. Не знам защо е Гошофинта, но предполагаме, че някакъв... Глишче човека, няма значение. Да, пичорото бълзи така. Готин. Та Гошофинта ни пита дали в езикова се напива на като си не. Ами, Гоше, ето ти го отговора. Гоше, отговора ни е свързан с ето тази чашка. Да приближи. Чашката ни е пълна с... Няма да значение, няма да значение. Така е. Да, отговора ни е, че по някои случаи поводи, ако имаме, разбира се. И това се случва, Гоше. И без поводи. И без поводи, разбира се. Чакваме те и тебе да се включи. Нас. Така, да продължим нататък, господин Рафаелов. Така, господин Борисов, да прочете следващия въпрос от Симеон Ганев. Следващия въпрос, дами и господа, е от Симеон Ганев. И той пита, защо небето е синьо? Първият високо интелектуален въпрос. Та така ли? От нашето предаване. Защо небето е синьо? Защо небето е синьо? Да помислим малко. Караме на пълна импровизация. В принцип, аз имам научно обяснение за това. Нека да го чуем. Ама, смисъл да я знам, събрали сме се тази вечер да не се прекараме глупости от Даскало, ами да се прекараме готино. Да. И ние да се... Ние искаме да изкажем нашето мнение относно този въпрос. Да. Защо небето е синьо? Нека да помислим защо небето е синьо. Често казвам, нямам идея. Аз мога. Чакай сега, Симеоне. Защо небето е синьо? Защо водка с кола? Очите ти виждат мацка гола. Можеш ли да ми отговориш на този въпрос? Ти този водка сбира, някой трябва да те бира. Това са много интересни въпроси. Ама не сме тук тая вечер, за да задаваме ние въпроси. Аз сме тук, за да отговаряме на въпроси. Ами мога да сетя нищо. Ще отговоря научно. Мислете му за зубър, както искате. Причината на бето да е силно. Заради. Заради количество въздух, което се натрупва в атмосферните слоя. В момент, че имам някакви известия тук. Може ли нови въпроси? Не. Не. Няма. Извинявайте. Заради голямото количество въздух в атмосферата. Заради това много често. Да. Кой е твой проблем? Извинявайте, че имаме един въпрос от един друг наш слушател. Който желая да е анонимно. Той желая въпросът му да е анонимен, дами и господа.
сега изчакваме въпроса и между време нека отговорим на въпроса на Соня Обретенова, който беше... Нека само да го погледнем. Какво очакваме, какво мислим за господин Жеков? И това е въпрос към нас двамата, Сонче, нали? Това е въпрос, който чакам от много време, всъщност последните 23 минути. Да, този въпрос е много вълнуващ и сега може да разкажем много историки. Така нашият зрител пише и през това време ние ще ви разкажем. Всичко започва от там, където господин Жеков е учител по физкултура в езиковата гимназия. И той, така да се изразя, много обича да обижда учениците. Като нещо от сорта на... Аре, табар такива, спряйте по-бързо! Така ние възприемаме, че това е втора природа, която така... всъщност, доста добре рефлектира на неговата култура. Ай, мълчи не се обясняе, са те са на тия говорища. Ме знае повече. Така, както видяхте, опитах се да докарам нашия господин Жеков. Доста успешно при това. Да. Зрителите, които са от нашия клас или които са... Езикова гимназия. Да, и са карали часа Жеков. Знаете какво става въпрос. Да, знаете какво става на въпрос. Чакай, имаме ли... Имаме още много въпроси. Всъщност пропуснахме клипа, първия клип за тази вечер, който ни беше изпратен от Стоян Димитров. Стоян Димитров. Стоян Димитров ни изпрати един много интересен клип. Който мислим сега да ви покажем. Сега ще има линк в този клип отдолу. Разбира се. Въпросният клип. Всъщност е най-лошите футболни симулации. Така, ще кажа първо моето мнение за този клип. Много ми е интересно как в този клип предимно участват Кристиано Роналдо и Фернандо Торес. Предимно те са в този клип. Абе, нека сега да помислим малко. Както всички вече знаете, Кристиано Роналдо е царя на симулантите. Това не случайно го казаха и коментаторите на футболните матчове. Миналата година аз гледах матчове. Знам ги тези работи. И наслушали сме се ние на тия коментатори, де показват. И сега ние си влизаме в тяхната роля. И докато нашият зрител, който иска да остане анонимен, задава въпрос. Въпросът е с повишена трудност. Имаме ли въпрос? Имаме всъщност още два въпроса пристигнаха. Значи първият въпрос, кой отговаря на това? Първо дамата. Ами нека това, да. Така. Първо е дамата, пак Деница Маквин, задава въпрос. Това баща ли е адвокат или левенец? Отговори. Да, Дени, моя баща е адвокат, а не на Венци. Извинявайте, тук получихме някаква снимка. Не, няма да е харесва. Няма да, не. Няма. Никога не знам. Какво пише нашия анонимен зрител? Нашия анонимен зрител, естествено сме си оставили въпроса най-накрая. Е, мисля, че човек, който се обсъди, ще се посвети кой е задал този въпрос. Въпросът е, защо главата на Пламен Тошен Б-клас е толкова голяма? Това е доста интересен въпрос, уважаеми зрители. Да си припомня какъв беше прякора на Пацо, на Пацо в 7-ми клас, когато седми клас. Райан Борисов, Ян Рафаилов, Ивен Силар Чао Тончев, Ники Петров, Пламен Георгиев, скоби Пацо с голямата глава, скоби Озона, както си му викахме. Главата голяма, но иначе е празна. Да, пишката малка и така, оставяме сега с вас да отговорим този въпрос. Господин Рафаел, какво можете да кажете относно този въпрос? Защо главата на Пламен е толкова голяма? Главата на Пламен е голяма заради мозъчните процеси, които са започнали, ама не са успели да завършат. Ние се събрахме тук да правим клип,
който няма да говорим мозъчни процеси, училищни работи. Откъде да знам, бе, човек? Сега това е такъв въпрос. Защо на Пламен му е голяма главата? Защо на мен ми е голяма пишката? Еми, не знам, така сме родени просто. Така е. Главата, водещи и големи пишки имаме. Момичета за правите по нас. Да доле малко. Много лякко. Стоп. Да си го подадем. Екс. Е, па колко е? Да, така. Моят отговор относно Пламен... Всичко е в кръга на шегата. Да, така е. Ние, относно нашите полови члени, не се шегуваме. Може да ви покажем. Та така. Защо главата на Пламен е голямото на нивния сърдио? Нашето шоу. Ами, главата на Пламен, предполагам, според мен е голяма, защото... Той има една дупка на главата си. Не знам от колко време кой е забелязал, ама явно много пъти си е пукал главата и за сметка на това тая дупка някак си компенсира останалите дупки. И поради... Дупките в психиката му. Дупките в психиката, да, и ума на Пламен. Той просто храни от слънчевата енергия. Така. Сега да ви представим клипа, за който ви говорихме преди малко. Скоро. Ще бъде долу в дескрипшн. Един момент. Не, няма да спирам. Няма да спирам. Не, това е. Еми, хубаво, това е от нас. Чакаме отново вашите въпроси и това е. Айде.